клипа. Снимам бавно. Да си я видите, да и се радвате. И да видите, че съм изхвърлил букук. Има останки от него. И сега влизаме в къщата. Вече няма тухли, не измазани. Започваме като всеки път от спалната. Ето го слова, как стана. Ама трябва да изсъхне. Има още довършителни работи към него.